Айде, събличам си очилата и съм готов. Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а аз не виждам нищо. Днес колегите ще ме замерят с различни слушалки. Аз ще слушам някакви звуци и ще казвам... Какво ще казвам? Колко струват, евентуално? Колко? Добре, значи да. Аз ще се опитвам да оцеля ценовия клас. Тук сме си подготвили лаптоп някъде, с който ще слушаме, в смисъл с него ще включваме. Така че да, не знам какво виждате вие, но се надявам да ви е приятно и интересно това видео. Колеги, моля слушалки. Колега, моля слушалки. Тия слушалки са много добри. Много ми харесва. Много добър звук. Аз ли трябва да си ги включа? Има, има някакви контролери тука. Охо. И ми включи, с какво да ги пипам аз? Готино тука, приятно е това. Някакво готино е. Кое е ляво и дясно, може ли ми кажеш? Къде? Аз защото не напипах микрофон. Какво значи така? Чакай, че трябва да кажа много къс момент. Не бе, аз се приближавам, няма проблем. Не бе, не бе, не бе. Това е забавно, само интересно. Там съм отворил едно видео, направо го пускай. Мъж ли звук? Не. Това на Макс ли е? Не, не е на Макс. Къде е кабел, бе? Какво става? На Макс искай да ги увелича. Чакай, чакай. Тук не се ли контролира нещо? А? Ето, усили ги малко тук. Това много резко намаля и усилва, бе. Я усили от лаптопа на Макс. Добре, мерси. Спря. Някаква реклама ми се пуска. Обаждате се в полицията. Мерси. Това е най-трудният въпрос, няма някакви неща. Справи? Чакай, чакай, ги правиш някакви пейни. Добре. Какво трябва сега да кажа тук? Ми според мен не са скъпи, но това, че има нещо външно и ме озадачава малко. Но според мен са под 100 лева. Примерно 80-100 лева, нещо такова. Да. Добре. Басън не беше това, което исках да бъде. Аз затова превъртях малко да... Не стане. И то не стана така, както ми се искаш. Прас ме разбира, да. И това много леко, бе, бате. Ш, какво става тука, бе? Тия верно са като на някакви от... Ей, той кабел е някакъв... Ела с мен в пещерата. Няма, тука няма такова, май. Какво става, бе? Да, тук няма... Охо... Тук е някаква ефтинийка, надушвам, другари! Няма еротично мекичко, някакъв... как се казва? Донапрен от задния двор на баба ти. Добре. Това ще е нещо още по-ефтино. Давайте, плъгвайте. Бати, какви сте... Какви сте с шоки? Пускай. Е, супер е! Много добре се чува. Може би трябва там нещо на жаковете, защото са аудио. Ето толкова добре, че се чува това. Тия... О! О, леле, ужас! Добре, това е... Не знам... 40 лева. 40 лева? Ими да, между 20 и 40 по-скоро. Кажи някакво цена. Не, това е цена, че не знам, горе да има Да, да. Даже кажа до 10 песни.
Да, това е в ценовия диапазон между 1 лев и 2000. Това се чува уникално, бе. Чува морето. Нещо друго? Така, тук е оплетено кабелче. Тие са пак някакви лекички. Тук пластмаска, не усещам металче. О, микрофонче. Какво ще е това? Имат ли такова? Охо! Имаме и газарийка. Я да видя с какво... С газарийка, но пък с 3,5. Тук нещо ме цакате с топла бира, колеги. Добре, не знам какво е това. С този микрофон. Този микрофон е много странен, какъв този модел слушал. Това сигурно е нещо... Я блъди, я хама, я... Такава слушалка не съм пипал. Тук има някакво увъртане на кабели, нещо става. Обаче пък, не че е комфортно, но... Мисля, малко дървено е усещането, но пък много добре ми ляга върху ухото. Я да видим сега как ще се... Какво е? Да, това го усетих пред пазите. Как тук? Къде е вратчицата? То няма вратчица. Има само някакво заспиране и пускане на микрофона. Бе. А, има вратчица, е тук. Бе. Да, чувам. Ба, този момент си го спомням, аз съм бил на това парти. Чакай как да го спра. Офо, задачен съм. На пипане и на такова не са никак добри, обаче звука има е легит. Но и тях мисля... Даже имам чувство, че първите майки, които ми дадохте, може би са малко по-скъпи, ами тия по-скоро ги слагам в... между 80 и 100 лева. Еми, примерно до 120 да ги дигна или нещо такова. Значи, тията както ги пипаш, на усещане не са много качествени. Като си ги сложиш, еко кожата също е малко странна. Обаче изолират добре и баса е доста приличен. Смятам, че са бюджетни, но са добро изпълнение. Нещо... А това са следващите ли? О, аз тия ги знам, това е HyperX Stinger, примерно. А те са и бежишни. И какво ще правим сега? Те имат много добър звук. Пускайте ги. Много съм впечатлен от тия слушалки, между другото. Да. Титка ми. Спри, то е достатъчно. Еми, това е Stinger Wireless най-вероятно. Много ми харесва звука. Говоря за най-обикновения Stinger. Ви го препоръчвам горещо. Заради това, че е много бюджетен, има много качествен микрофон за много малко пари.
А wireless естествено сигурно е към 200 лева, защото е wireless. Но е, всъщност не съм сигурен колко е цената точно, но звука му е много приличен. Все пак трябва да кажа някаква цена, нали? Ими между 150 и 200 ема и wireless, не съм сигурен. Познах ли обаче марката, модела? Много съм впечатлен. Между другото, за всички зрители, ако си търсите слушалка, мисля, че най-обикновено, защото те имат 7-1 Stinger, който ти идва само с едно жакче, което почти не ти трябва. А то, който е без жакчето, е 80 лева и е супер прилично. Така. Какъв то микрофон, бе? Висти слушалки. Имат ли си такова? Опа! Тук има някакви штракалците. О! А тия са същия... Като едни от предните ми имаха пак такава вратка отстрани. Много интересен дизайн на вратките. Добре, пускай ги. Чай всъщност да видя. Пак са трица и пак са с предпазител. Тия са или хама или блъди. Защото нямам наблюдения, тия странни скифлешни микрофони не съм им правил ревю на такива. Уу, пак много приятно изолира. Браво. Как да го спра? Няма значение. Не напипвам спейс. Добре. Тук ме озадачихте сега. Много са близки до уния предните, които пробвах. Но не мога да преценя тия ли са по-скъпи или другите. Но пак според мен са нещо между... Между 60 и 80 лева. Еми да, толкова казвам, не знам. Чай да видим сега, какво стана? Кво е това? Да, и после го качих малко. Колко струват те? Да, дайте му микрофона, Кико. Почнахме с тези слушалки, които това са UH Sounds 8 или 900, ще заточи модел, ще го има долу в описанието. Mm-hmm. Ти поначално ми казват ценови диапазон около 80-100 лева, да. Това качи около 150. Как ги гледаш пред теб, колко пари са? Ми пак там 120, нещо такова ли? Тези са 98 лева. Идеално. След това започнахме след тези хами там, които са много базов модел на хама, дори не е UH. Бата, те са, аз като спрямо тия, като ги звънах тия в ръцете, имах чувство, че някакво перце хващам, смисъл. Много са леки. На тях, ако не се лъжат, им казва около 30 лева. Да, между 20 и 40 нещо такова. Те са 15. Адските. За 15 след лева. Това... така, след това минахме към ето на Z-Rage ли... там. Е, това пък съвсем ми е това беше е... непознато. Sounds 5... микрофон... 500 или 600, пак ще го има в описанието. Трябва да погледна точния модел. Ти на тях после ги дигне качество до 80-100 лева. Да. Те са 50 и няколко лева. Значи, тогава... Като изключим HyperX, от тия май съм най-впечатлен. Колко каза? 80 ля? Тези мисля, че са към 50. Много добро предложение за 50 ля, бих казал аз. Да. Така, много ми хареса звука. Е, това беше най-интересното, което ти го гледа последно. Колко мисля, че каза като цена? Като цена каза към... Между 60 и 80 или нещо такова. Това са Sounds 300, които са 30 ля. Значи тогава... Е, тия двете са топа. Много че, съм впечатлен. Това, което само не съм сигурен дали му познава цената, мисля, че на Stinger Core, само да видим в gpay.bg. Да, колко е wireless? Wireless мисля, че е под 200 лева, това е доста достъпен между другото.
Значи, на тия слушалки, аз защото съм им правил ревю и веднага ги познах по наушниците. FingerCore Wireless 180, значи си познал. Значи, при тях звука, единственото, което ми си иска, е да е малко по-силен. Но качеството е много добро. Самите тонове са много добре балансирани и много лесно ги разпознавам, защото бях много впечатлен от най-базовия модел, който я виж колко е. Той е 80 лева, примерно. На кое на това? Да, те са между 80 или 100. Адските са. А не, точно само 300, моя грешка, всъщност са 50, аз казах 300 са 50. Еми, значи аз съм топ. Не, или това са само 100. Господин, искам 200 лева. Чакайте. Не. Виж, това са юречени, това са саунд 100, те са 30 лева. А пък саунд 300 са ето тези, които са 50, както казах, да. Това са 300, това са саунд 100. Ми аз бих казал, че тия двете, наистина, ако си търсите бюджетни слушалки, са доста прилични. Не знам микрофона на тия колко е, но пък дори факта, че го има и че можеш да използваш за някакви разговори, е супер. Да, моделите са URH Sound 100 и Sound 300. 300. Нарочно го набляга, защото е с Z, Sound Z. Sound Z, да. Много яко, много се изкефих на това, тази рубрика. Много готино. Ево, господине, благодаря. Направо мога да кажа в коментарите, ако искат да видят някакъв друг тип периферия или техника, която предлагаме. Вече правихме клавиатури, сега имахме слушалки, може с Зинка, който е специалист по мишките, да направим познаване с мишки, но ако имате някаква гениална или оригинална идея, оставете едно коментарче. Много ми хареса на мен, надявам се, че ви е било приятно и на вас. Да, и определено, ако търсите бюджетни слушалки, тия двете имат доста приличен звук. Еми, това от нас машини, ако ви скефило видеото, цъкнете лайк, последвайте ни в социалните мрежи и следим скоро в следващото видео. Чао, чао от нас, всичко е най-най.